Прекрасни плюс сайз мацки. Зимата тепърва предстои. Затова ние ви предлагаме стилно макси зимно яке в големи размери, в комбинация на вълнен плат, водоустойчива и ветроустойчива капитонирана промазка в тъмно син цвят. Този модел е създаден да подчертае вашата индивидуалност, като е събрал в себе си моден дизайн, комфорт и топлина. Изработен от висококачествени материали с добра изолация, якето създава уют и защита през студените дни. Със свободна А-образна кройка, якето приляга на различни форми и размери. Това макси яке в големи размери е идеалният избор за дами, които търсят модерна визия и практичност в едно. Носете го с удоволствие в ежедневието, в различни съчетания и стилове. Закопчаването е със стабилен метален цип, а дълги маншети оформят ръкавите и им позволяват да регулират дължината си. Ако желаете и други модели, други цветове и изработка по ваш размер, посетете ни в ателието, което се намира в Овча купел, улица 674, номер 7.